Здравейте, скъпи партньори! Намираме се в офиса на LR. Бихме искали да ви поздравим за един изключително успешен месец ноември, през който близо 960 нови партньори се присъединиха към нас. Желаем им успех и ги приветстваме в нашето голямо семейство. Изпратихме един месец, който беше много успешен и много хора започнаха своята квалификация за нова по-висока титла. Много титли и успехи, които ще празнуваме съвсем скоро в следващите месеци. Но този месец, разбира се, ни очакват още много и вълнуващи неща. След малко ще разберем какви точно. Месец декември е един от най-специалните месеци, защото предстоят коледните и новогодишните празници. А вие избрахте ли с какво ще зарадвате любимите си хора? Какво ще сложите под елхата? Ако не сте го направили, ви напомням, че нашия коледен каталог включва специална селекция от нови и лимитирани предложения за грижа за красотата и благосъстоянието, както и невероятни парфюми. Със сигурност ще изберете с какво да зарадвате любимите си хора. Но с това нашите специални предложения не свършват. През месец декември, разбира се, имаме и месечната брошура LR World, в която сме събрали продукти за грижа за здравето и красотата през зимата. Зимният сезон е огромно предизвикателство за нашето здраве, за красотата на нашата кожа и коса. Продуктите, които сме включили и от които може да се възползвате са, например, колострум, Расин, Powerlift, продуктите от серията Aloe Vera, L-Recapin. Изборът е огромен. През идния месец ни очакват още много, защото месец декември е изпълнен с много изненади, много подаръци и страхотни оферти. Но това не са всички изненади, които сме ви подготвили през месец декември. Всяка седмица до 24 декември очаквайте специалните ни коледни оферти. Може да очаквате сензационни отстъпки за любимите си продукти от LR. Възползвайте се! Месец декември се очертава изключително динамичен и очакваме още много и нови постижения. Това беше първото издание на нашите LR новини. Желаем ви един щастлив и много успешен месец декември. Ще се видим отново през януари.